И здравейте хора, аз съм Ники. Чакайте да си пуснем камерата. Аз съм Крисков. Да, Крисков в момента не играе на GTA 5. И ще ви покажем как да се развивате в Drag Racing. Любимата ви игра. Не е любим. Така де. Мислим, че на някои им хора са им любимите игри, Drag Racing и такива игри. Колко година играеш с Ники? Може би хора Drag Racing играем от 3 години. Сега съм на 9 години. Мисля, че играем от 6 години тази игра. Чакай. 2 години. Не, чакай, аз от доста време. Примерно, мисля, че от 15 месеца играем тази игра. Drag Racing и съм се развил много добре с нея. Ники, Какво? а преди колко години тя изтегля? Преди половина. Виждате ли хора колко съм добър в тази игра? Това имах видео, където бием 1000 коня, но обаче видеото, за съжаление, го анулираха. Не знаем защо. Пишеше, че е много дълго. Който знае, това видео ще се опитам максимално да го... Да не забявайте по един лайк. Да, и по един лайк. Ще се опитам максимално да го направим около 10 минутки някъде. Така. Колко лайка трябва да има по това видео? Така, първи начин. Да спечелите от да спечелите от жълтите парички. Пари. Влизате тук и влизате ето тук за това на 25 бензин. Той ще ви дава пари. Няма сега да си го пускам, защото ще ми взима от бензина. Нищо, че има много, но просто така. Втория начин да съберате такива жълти пари, като изкарвате ето тези белите, зелените, червените, лилавите и жълтите, след това оранжевите и най-добрите червените. Да, така можете да скарвате пари, като ги съберате. Примерно си купувам ето едно бяло от Item Shop за 166 такива пари. Пари. Не 999. Ето, купувам си 5 такива. Не ми дава. Купувам си 2 такива от сините. И оставам с 294. Можете да се апгрейдвате колата, но аз бих предпочитал за повече пари. Идвате тук в съобщенията, не в съобщенията, взимате ги, влизате пак тук, правите така, след това ето го и Криско, отивате тук на Сале, демек продаваш го, натискаш от това и натискаш Макс, излизат и тук две, натискаш, продаваш ги, излиза ти това съобщение. Влизаш тук в съобщенията пак и имаш 2000 готови лева. Ето на това му се вика да знаеш за тази игра. Но има още много начини, които ще има и отделно видео, където ще ви покажем как да съберете и зелените. Аз имам 241 от зелените. Ето ги, Криско. Така. Още можем... А каква кола имаш? Мисля, че... Това майка. А? Това майка е твоята кола. Мисля, че BMW. Така, хора. Какви още начини има? Има още начини. Те са... Влизате тук. Ама чакайте, тук аз вече нямам, трябва да ви покажем.
О, имам да си апгрейдвам. Тя по колко са си купим? 250. Че си купим ето това тук. Да знаете, ама като спечелим 250. И половина. Какво си? На 6,5. Криско е на 6,5, аз съм на 9 години. Така, хора. Влизате тук. Не гледайте, влизате в Item Shop просто. Отивате тук на купони. После... Ето. Идвате тук. Ако имате купон, направо влизате ето тук на сале. Пак натискате като от тония белите. Ето сега ще ви покажем. Кажи какво е. Бисквита. В Криско какво е да. Влизате, купувате си едно за 5133, мисля, че вече. Идвате тук в съобщенията. Правите така. Взимате го. Влизате тук. Сега тук, чакайте, не тук, ето тук. Правите така. Влизате в маркета и ето го на сале. Влизате на сале продажба и го продавате за 10 такива. И го продавате за 10 такива от жълтите. Не ви взима изобщо много. И би трябвало сега да ви дойде в съобщения. Пари да ви дойдат в съобщения. Крика, стига бе. Така. Отиваме към другия начин. Пак купувате си от тия детайли. Ето го и съобщението. Да се пия и състезание. Не. Купувате примерно нитро и го продавате. Но ще ви даде малко такива от зелените, мисля, че. Затова си купувате ето тия тук по 287. Продавате ги и ще ви дадат около, може би, или от жълтите биха ви дали около 300 000. Мисля, че не. От тия зелените ще ви дадат, може би, около 200... 300 някъде там от такива зелени пари. И я да видим какво ще ми даде от това, че продаваш го за 10 такива жълти и ти дават 4620. Какво, Криско? Нищо. И да, хора, ще подключвам това видео, защото стана твърде дълго. И ето тези начини. Ще има и още начини за да спечелите такива пари. Днеска пак ще снимаме, имаме още време да снимаме. От мен очаквайте всеки ден видео, но не бър всеки ден, горе-доле всеки ден. И да. Той има малко видеа, нали? О, хора, стойте! Има само. Ще си купим едно такова, нали го знаете, бе, стойте. Отивам на купон. Правим такова за да си купим. Ето за тия. Не. Ще си купувам 20 ето тия. Що не ми дава, бе? Един. Аре, бе, искам да си купим, бе. И сега, ако ми да си купим от това едно. Брат, дава ми. Брат, защо не ми дава? Дай пак да влезнем. Видях съобщенията. Ама пак излизам, брат. Няма как да не ми да си купим това. Още 10 такива и... Криско, стига. И да, хора, хейтете Криско колкото искате. Да.
Чао. Шегичка, не го хейтете, той е добър приятел. Той е най-добрият. Да те хейтят, да пишат глупости за теб. Не го пишете, хора, той е добър приятел. Не го хейтете. Нищо, че е малък. Той по някой път гледа да ми пречи за видеята. Точно сега почва да прави нещо с някаква капачка от някакъв сок дерби. И да, хора, от мен чао. И от мен не. Криско каза и от мен не. Направо аз не знам, що говориш така. Аз И се застоя.